Увереността не идва изведнъж. Тя се изгражда капка по капка. Когато кажем, виждам, че опитваш, не резултатът, а усилието е ценно. Когато ги оставим да сбъркат и сме с тях дори след това, грешката не е провал, а опит. Когато не бързаме да поправяме, позволяваме им да намерят своите решения. Когато питаме за мнението им и го слушаме наистина, тогава усещат, че наистина има значение. Когато им поверим нещо малко, което зависи от тях, отговорността изгражда стойност. Когато казваме, всеки започва от някъде, нормализираме началото, несъвършенството и процеса. Когато не сравняваме, детето расте спрямо себе си, не спрямо други. И когато обичаме не заради успехите, а въпреки всичко. Сигурността е най-дълбокият корен на увереността. Не търсете голямо чудо. Нека не забравяме, че увереността расте с малки капки, които изграждат